Така, преди да започна този клип, искам да ви попитам, ако някой от моите сабскрайбъри може да прави хубави банери и иска да ми направи, скайпа ще в описанието да ме добави и ще разберем там за банера. Благодаря предварително и се наслаждавайте на клипчето. И здравейте хора, аз съм Дай Ревенджер и в момента сме в Ендъргода. Отдавна няма епизод изобщо в моя канал, изобщо клип в моя канал. И реших сега да направя едно клипче и да, и ще снимам вече, нали, така по-често да го кажем, на седмицата по 2-3 клипа да има. Ще се надявам поне да ги има на седмицата 2-3 клипа. И да, в Ендъргода сме, давно сме влизали тука. Гледам тук има някакъв джъмп, какво е това, аз не знам. Не знам обаче откъде трябва да... Така. Така. И сега? Къде? Абе, както и да е. Да, в Вълни сме играли тука. Не сме се били на PvP-то, сега ще видим как е PvP-то. И да, като цяло има си хора отново на Ендъргода. Тук кой има? Да, я знам кой има, как и да е. Ще кажем, ще ги закъме да кажа така на YouTube. Да кажат така на YouTube и да дадат енда, да има повече хора, за да е интересно, на вас да ви е интересно. Другото, което е... Пичовете искат. Какво правим? Аз ще скачаме. Ще скачаме и какво ще остане? Взел съм си дебъвки. Да играем с дебъвки. И... Надявам се да няма такова за авторско право. Айде да скача, защото няма да чакам цял ден. Аре бе. Аз скача този пич. Айде. Вече снимам с фрапси, нямам такива лак спайкове и вървя с стабилна FPS. Поне на мен ми харесва това FPS. С акшън не играх с такова FPS. И като цяло да. В момента пак ми... Но, като цяло нормално да има дропа, защото процесора ми е шит. Като цяло. Цяло PvP-то е добре. Вой! Какъв е този демидж, бе мой. Яко си дебъфнахме сами. Арете с перо, няма да ма леете, защо не ми леете перота? Тази е лентна, като за почуто. Хапваме и отиваме отново в мелето. Ще направим само етей. Дай, приятел. Защото даже не съм заграл като цяло. Смитнахме и тази дебъвка, естествено. Текстър пака, значи... Видях, че имам вече 1220 съба някъде. Този клип мисля, че ще е качен на 14. 1220 съба имам вече, за което наистина много ви благодаря. Се надявам да се увеличават и... Да. Като цяло изобщо не съм чакал, че стигна. Тук това за мен е наистина много. И ако не ме хилнаха. И вече нямам ранг, да. В смисъл нямам Evil God ранг. Нямам и да първа да си го взема. Ма ще съберем те и са от мод. Не ми стига YouTube ранка. Има фейт. И така. Те пък... Тим ли са тия? Как те спесе на мен? Ето и те сперо не ме лета. Какво става, бе?
И пък бе ли нещо? Ето пак има ли така? Какво става, бе, хора? Да не мятам там. То пък ако ще ма ледни, ще трябва да чакам 20 минути. Песен ще слушаме. Това беше сумралата песен, не знам. Тази песен между другото е много готина, много ме кеф. Ще бягаме в трапа, защото нямаме нито хедки, нито нищо. Да, като цяло, силно се питате защо нямате толкова често клипчета. Добре, трапа не е здрав. Нищо. Стана е. Силно се чуете защо няма клипчета. Защото играят CSGO. В смисъл, почнах... Аз си го играх преди, ама за вече почнах по-сериозно, нали, и така. Почнах, нали, по-сериозно да играя. И просто на CSGO адски много ми лаги. Ако можех, дай чаках да стримвам. Обаче компютъра ми не е чак толкова мощен и ще играя буквално когато стримвам. Аз нямам фикс, да. Буквално когато ще стримвам, аз защото съм про тези стримове. Стримвам, играя с 10-15 FPS, пък това... Не знам, вие ако можете, аз не мога да играя с 10-15 FPS на CSGO. На Minecraft предполагам, че е 20-30 FPS, но пак няма ми преостава удоволствие, нали? Аз трябва да си правя кеф. Затова след 1-2 месеца ще купувам по-мощен компютър, стрим компютър. И ще стримвам и... да. Играя хубава хора, ще се върнем като се оправим на PvP-то. И... айде, след една секунда. И отново сме тука. Скачаме сега Сабим. Дано този път перлите ме да леднат. Защото... да. Нека идваме тук, къде Сабим, ела бе, смешник. Опа, лак. Не знам, някой от тук би страшно много демидж, дето... Добро ме ли става? Като за сега. Дано да няма никакви лагове и... То пак не ми хела кетата, както и да е. Гърно да забележите хит деля. Добре, този го убиваме. Този перол е метна. Или така ми се стори. Кума биже, палачо. Ай ще мекнем пера да пием. Дъното спада летни, молата летни, молата. Не ме летна первата пак. Добре. Май перли не ми трябват. На това момче вижте не му летна первата. Не знам какво става за сървъра, обаче. Това момче не знам какво ще си не диска. Аз съм на 1.7 и... може да е някой, който мети. Преслав GG. На Battle Dome не сме ходили от много давно. Защото почнахме да играем HCF. И така и сега реших да вляза да снимам един клип. Нали, ще снимам и на база да ви е интересно. Спича как ме хитва. Ай сега летни, заради мене, моля те. Лес. Папка. Ще спим и полшинки. Те са чим. И аз също те му меля двамата.
Добре, мисля, че двамата играят с KB меч. Момчета искат да се фармят фулки от траповете, ама едва ли ще стане това. Поне моята фулка няма да я нафармят. Каската тука. Умирам. Добре, пасихме се. Добре, кой ме бутна? Не знам, ще видим в клипа някакъв сур, някаква индийска ме бутна. Ще скочим още един път. Даже не свиксам мисията. Ка... Имаме са бим. Скачайте, бе, скачайте, бе. Опа. Изненах ли та? Няма ти лети ферата, ти е гадно? Ето спера няма му летни горкото момче. Видите ли са как се... Не, вече умрях. Нищо. Тук някакви килове има ли? Да отворим един кей. Май не. Краш на сервера. Хубаво еш дойм като джойна. Така, тук съм. Отиваме ги цепим. Ела. Ела. Забравих да пусна клипа. И затова не пуснах преди да скочим. Сега нека се бием. Тук сме с това чили. Опа! Какво правиш, бе? Къде мяташ перли, бе, приятел? Ето ми... баща се, бе, човек! Ми значи той ще от клипа. Бах ти чудото, брат. Не ми лете нещо перата и пича ма бутна в трапа. Както и да е, значи скайпаше в описанието, нали, там за банера. Steam профил му ще е, в който иска да ме добавя да играем заедно CSGO някой път, да ме добавя. Другото... Кое ще ме е друго в описанието? IP-то, нали, в описанието на регот, който не го знае, да си го запише. Друго... Да, до следващия клип.